8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Слушайте ни на живо и по хит Радио Гама на 96.7, както и по Радио Мелодия Силистра на 105.8 FM. Добро утро на всички, които ни гледат и слушат в този момент. След малко ще продължим разговора с Любен Иванов от Демократична България. Преди това, ми се ще да апелирам към гражданите на Дунавци, когато имат сигнал срещу кмета на града, да ни сигнализират. Ние няма да оставим нещата така още повече. След като преди минути, докато траеха рекламите на медията, господин Скорчев ми се обади лично по телефона, за да ми търси сметка за репортаж, който съм излъчил вчера. Става въпрос за ситуацията около свинефермата в Дунавци. Като медия, която държи да е обективна в времена, когато никой не е обективен и всеки търси някаква изгода, ние държим да показваме всички гледни точки и заради това сме показали всички гледни точки в репортаж, че дори и мнението на адвокат, който да обясни по кой член е съден Малин Младенов. На всичкото отгоре се оказва, че сме били леко некоректни, защото делото срещу Малин е за протест преди 3 години, когато протестиращите не са блокирали Е-79, а протестираха в локалното на входа на Дунавци. И за това имаме и архив, който можем да го покажем всеки един момент. И още нещо. Кметът на Дунавци нарече работата ми и работата на екипа на медията курвенска. Да. И с риск да ни глобят от СЕМ, ще го повторя още веднъж. Курвенска ни била работата. Моята работа и работата на медия Северозапад. Господин Скорчев, апелирам да дадете брифинг и публично да се извините, както на мен, така и на екипът ми. Защото ние работим със съвест и чест и спим спокойно, може би за разлика от вас. Още веднъж, ние не сме курви. Работата ни не е курвенска. Ние държим да покажем обективната истина в град пълен с корупция. Искаме публично извинение за думите ви. Това е от мен. Сега...